Позория съм риба, може би за това обичам много водата. Тук е един страхотен спа център. Само за секунди ще ви покажа тук, това са легла, където обича моята жена. Да, може да го познеш. И тук това нещо е едно страхотно удоволствие за всички болни, не само за моята жена, която е на инвалидна количка, но когато дойде тук, тя се чувства като този болен, който е чакал някой да го смъкне в басейна Витежда и тя се чувства прекрасно. А тук ще ви пусна едно друго удоволствие. Разкошна топла минерална вода. Разкошно нещо. И от тук тръгвам към моята слабост в басейна. Ще върна, за да не ме